Аз съм Пепи Димитров и членувам в Сдружение Спина бифида и хидроцефалия България. Преди Амиго участвах в проекта Младите застъпват. Като цяло да осъществим идеите ни за подобряване на живота и на менталното здраве на хората с увреждания като цяло и на тези с конкретно спина бифида и хидроцефалия. Доразвих умения, които вече до някъде имах, да съм по-организиран, отговорен. Научих се да боравя с нови технологии, какво е НПО, как работи, по кои конкретни въпроси да се обръщам към дадена институция, която може да чуй да реши проблема или да го обсъди по някакъв начин, да намери някакво решение. Се научих на организираност, дисциплина, работа в екип. Да, аз смятам, че научих още допълнителни и приятни изненадващи неща за тях. За това колко невероятно много упорити са и целеустремени и готини и забавни хора. Да, това, което бих искал да направим е нещо като продължение на проекта Амиго, като чрез определени дейности надграждаме върху целите, които си поставихме в този проект, докато не видим резултат и добавим нови теми и проблеми, върху които да работим, като даване на гласност за менталното здраве. В момента, доколкото виждам, е все повече, все по-активна и я виждам като все повече задълбочаваща си. Така трябва да бъде според мен. Защото след време ние ще се занимаваме вероятно почти изцяло след някакво време. Всички хора тук от екипа сме приветливи, готини и като цяло това, което правим, ще помогне на все повече хора, ако се включат и те по някакъв начин.